участвам в какви да е конкурси. От организаторът на конкурса ще чуем и какво работят участничките. Повечето са танцорки по клубове, специално за този танцорки, но не стриптизорки. Ама разбира се бе, нямаше и да ни хрумне, че може да са стриптизорки. Ако и името бяха изписали правилно, цена нямаше да има този конкурс. Може английският да не има най-силният език. Прескачаме малко кадри с знойна плът, за да стигнем до най-важния въпрос. Спомниш си на колко дни за първи път прави секс? Ами, на 13. Чуя, ето, бе. Това си е седми клас. Вече и по тигото са били чели. С кой? Ми с една мацка. Дано поне тя да не е била малолетна. С мъж кога си легна за първи път? На 15. Приятел ли ти беше или? Ами не, просто го харесах. За една вече? Ми... То не беше една вечер. Беше някакви секунди само. Да, виждаш ли, Мария? Веднага се заспали. Изчакай младата дама да се доизкаже. Так му се отказах и той... Топка ги готова. А сигнал полицията подаде ли? Топка ги готова.